hold on if you want to, but you know I'm gonna let you go. Ain't nobody there to talk to, nobody's at home in this hot mind. If only you could see the bright side of waking up and being alone. И здравейте, пичи от YouTube, аз съм Gang Addictions и тук сме на Шоки. И това е епизод 2 от нашата поредица на Skyblock. Да ви кажем какво. Събрахме дърво. Промени направихме тук, нали, украсихме тази ферма, шаманеме. И вижте какво събрахме, 12 саплинга, 64 каблстон, който ще го взема и кофа и всичко. Така. И днес този епизод главната ни цел... Ще бъде за ферма. Да, ферма. Я ми дай лопатата, лопатата ми дай, лопатата. Не, никаква лопата. Кофта. Както на... Да. Съжалявам хора, ако чувате някакви звуци на истерични идиоти. Какво правиш, бе? Ето, взех Водослава с кофта. Ето ще направя малко по-голямо и ще чупне после. Вземи кир. Тъй. Тук сме хора. Нищо. Тя си знае. И да видим Шоки какво прави. Добре. Ферма за война. Проблема е, че ни трябва дърта, ние нямаме. Да, тъй доста проблем. Не, дърт има много. Няма едно дърт и тук трябва да се перем малко. Еми виж, ела. Къде си, бе? Какво прави? Фак, успех. Не, бе, взимай. Не, бе, спри. Чакай. Виж, ела. Така. Значи преработвам всичкото дърво. Дай ми малко кабелстон. Едно кабелстон ми дай. Едно, бе. Не, бе, не ми прави евент. Не, бе. Така, пази се, внимавай, пази се. Бегай от тук. Просто бегай. Така. Fuck sake. Остави така. Те така остави. Аз имам. Колко взе? 8. Ма всичко го щупи, всичко служи в дърво. Ама не е така ще бъде. Така, айде. Дай ми го всичко. Ето ти. Тук слагаме така. Кажи му колко ще изстане. Как ще стане половина по училище? Виж какви бележки си прави. Аз ставам 7 часа, 7 и 20 тръгвам отвън. Така, явно този клип е много интересен. Уди си пеша, айде ма. Си ходиш пеша тогава. Окей, аз криетнах камена кирка и такова. Шит! Къде умрях? Нали в къща умрях? Yes! Всичките мяйте ми се запази. Написах бързо и се... Окей, бра. Чакай. Бах ти търпия съм. Фак. Няма ни стигне, да знаеш. Не, всъщност точно по мярка ни стига. Стигна ли? Стигна ни! Не, всъщност няма ни стига. И то с много, защото ни трябва вода. Трябва нещо... Всъщност си имам идея. Какво? Гледай са. Още от днес сме си наумили с Шоки. В следващия епизод ще направим къща. Трябва да слезна малко надолу. Сетих се как! С водата ли? Да. Дай ми дърт. Чакай да си оставя. Аз имам едно дърт. Другите айтеми против смърт. Дай ми едно дърт, че ми стига. Пожелай ми късмет, че може да умра с кофата с водата. Не, бе!
Не, чакай, трябва. Ел тук отдолу с каблстон да направим един ред и отгоре да сложим водата. Чакай, гледай се. Така че ти каблстон. Пази се, не пази се. Така, пази се. Попрежва. Готово. Сега. Добре. Чакай бе, не бе, тролна ме бе. Умрех са, Не бе, свърлям сега ще кофта. носи, Тук. не си умрел бе. Айде, Стигаме тролвай. Така, кофта, окей. Не! Готово бе. И слагаме тука. Аре бе. Така. Добре, фак. Отивам взема кой. Баски. Всичко ли взе? Да. Ма ще бъде проблемно. Не, всичко не! Остави го! Не бе! Майко, ти глух ли си бе? Поправиш се. Поправиш бе. Не бе! Не дей бе! Чакай бе. Нормален ли си бе? Стига вика, така да си направим малко така. То ще ни стигне това, виж колко малко сидове имаме. Койно бе. Шит, чакай. Трябва да направим нещо, защото това ще ни бъде доста голям тролски проблем. Тъй. Взех мелон си. Така. Абе едното от шугъркеновете. Оф, окей, айде. Фак бе! Какво викам? Сложих мелона. То няма да замръзва водата. Верно ли бе? Така няма да замръзва. Ей, не ми стъпва на. Окей, айде. С някакви сидове имаме ли? Не знам, ама ще се му убия да... Няма никакви сидове нямаме. Ти никакви сидове ли нямаш? От? От каквото и да е. Не, нямам. Абе чупа го и това и ще го посне там. Леса. Ай тук те. Чакай да се... Дай да се сложа на малко повече чънкове, на 11 чънка. Чакай ще се сложа на 16 чънка хора, може да ви залаги малко. На мен ми не лагва, в смисъл на 16 чънка си ми върви нормал, защото пецето ми е здраво. Така 12 чънка ми... Какво го пусна шугъркейна на това бе, на граса? То на грас също може. Не, ма как, аз не мога. То не може въгъла, то въгли не може да се сложи. Трябва да го сложиш така. Тук, щупи ги тия двете, чакай. Не! Да, ма нема да имаме грас. Ще ме дърт. Дай ми едно дърт само. Нема. Тук има едно кабелстон. Така да направим. Оп, да не мога да падне. Как ме бута това бе? Запри, мацко. Чакай. Така. И грас как ще стане? Никога няма да стане грас. Вземи го. О, фак, отиде си. Дай. Взимам го! Пуснах го бе. Супер. Ама... Така. Аз отивам да наблюдавам фермата, как се развива, и за сега много добре. Нищо не стане. Това си мизерната циганска ферма. И няма това да бъде за епизод. Епизод е много кратък. Още нещо ще направим. Кактус. Сети се за нещо бе, човек. Кактус ферма. Така, спри. Кактус, как се прави? Сега. За кактус ферма трябва да вземем... Слагаме го, пускаме го в лавата. Не бе! Спри бе. Така, правим така. И, например... Дай ми всичкото дърво. Спри. Да взема дърт. Шит. Тук целият дърт ще го махна, без то на саплингите и... Я ми дай едно санце.
Не, има нов чест. Дай ми кактус. Бах ти. Али, ти ли го взебе? Дай ми. Така. Оп. И Имаш готово. меч? Мгм. Да, ми. Криетни си, имаме каблстоун. Няма стико. Имаме стикове. Имаме и дърво за стикове. Абе, взимам всичкото дърво и ще взема дърт малко. Не бе, спри бе! Аз- Не! Фак! Пиши Исланд! Исланд! Взех ти ги. Айде повече да не ги пипаш ти. Айде ми тук ги оставям. Дърт ще бъде това. Това дърво ще ни трябва после за следващия епизод за холма. Не бе, да такоме, да... Пах ти демиджи удря. Ага. То дърт е тука. Не сапринги да димахме то дърт по край. Нема смисъл да харчиме дърво. По-добре от дърт. Дървото ще правим къща и каблстон слага. Тия са Да, най-важни. дърта ни трябва. Я видим ли ще ни падне нещо, но сега ако ни падне нещо, най-колкото нещо, което може да ни падне е ябълка, що вече имаме сега. Не ни трябва. Аре, пишете на тъпите коментари, какво да е тъпото име за тази тъпа поредица. За сега ще е Minecraft Skyblock Survival, защото нали нямаме други... Те, що сме. Да, защото сме... Ние сме почнах пак тъпи дърво. Падна ми един саплинг. Не ми сложи го това. Чока. Имаме 13 саплинга. Това Сетих си какво ще направим. Сетих си какво ще направим. Аз знам какво ще. Какво? Ма ни трябва малко по-умил. Антон тук не може. Нищо да знам какво ще направим. Ма ни трябва дърт. Аз ще ида до ония остров. В остров. Оня там. И ще го направя сега. Аз не го виждам, сега ще направя неща си чънка. Ще похарча всичкото ми дърво. И каблстоун. Тук верно има някакъв... Да отида ли верно? Да пробваме с това нужно. Не, няма да харча дървото, мани. Да! Аз с каблстоун. Добре, с каблстоун, че ни е така малко. Ти през това време събирай каблстоун. Чакай, аз ще събера малко за пътешествието. Ще събера... там. Ма аз много искам да си направим база. И затова аз в момента не... Ти събирай каблстоун, аз взема дърво. Ама само някъде 3 дърво, 5. Бата... тюфленска база. Сега ще виж. The best buzz in the fuzz. Да, но всичко отива в лавата, бе. Те. Проблема е, че ни трябва дърт. На този остров дърта не е много. На тоя не, ама на ония да. Отиваш веднага и взимаш един стар дърт. Окей, имаш ли някакъв камък? В мене не. Окей, аре, пожелай ми късмет. Хайде. Да стигнем живи и здрави. Аз копам, да знаеш. Ага, Ей, вземи мечове, там има зомбита, бе! спокойно. Така. Но много ми стигне каблстоун на пъти и вземи меча. Ей, Thank you very much. Благодаря. Няма да ми стигне, да. Окей. Ти събирай каблстоун. сега ще. И после като дойдеш... Паднах. И са. Готово. Тук умрех. Нема. Фак. Шит. Взех си ги. Не падай така, бе. Еми... Случайно падна. А кога ще правим Enchanting Table? Пак паднах, бе! Не за какво? Не знам, то падам. Това си ебаня клип. Знам. Това е чужд остров, знаеш ли що? Опитам да сложа и знаеш какво става, бе, човек? Ела да видиш, ела, гледай са. Отивам на... Фак! Добре. Отивам на ъгъла,
Слагам го и то се маха. Ето, то се маха. И ми го връща. Те настрани. Пак не може. Аз ще пробвам. Шет, стро. За какво? И сега какво ще правим? Това няма го махаш. То кабел, нека си изи там. Но проблема е, че ни трябва дърт и... Абе, не ни трябва никакъв дърт. Чакай, малко дърт ни трябва, това ще го направя. Ти събере кабелстон. Ей, виж как ще бъде работата. Е, така. Дърт си трябва, така ли? Да, добре, ще го взема. Да, знам. Ти са в електрожа. Какво правиш, бе? Ако бех умрел така, плесен ще е такова. С ища кабелстон. Базата не знаеш от какво ще? Знаеш от какво ще не бага? Бан. От какво ще? Базата знаеш какво ще не? От гъба. Не бе, верно, тя расте гъбата и... Се получава лайно. Да, ма ни трябва бонмил. Бонмил! Що гъбата без бонмил не може да се гроне, нали знаеш? Знам. Кой се обърка, госпожице мен? А? Не бе, тук сега справим къща. В смисъл, няма да правим само базичка, после къщичка и така. Окей. Събрах 7 грас. Дърдете. Сега ще събера и тук дърт. Добре, аз викам това да е епизода. Не. Аз си казвам това да не е епизод. Що да не? Що да не е това епизода? Чакай бе, пази се, не. Ще умреш. Абе, аз качвам, чакай. Ма, що да ни слагат гъба като... Учест? Що се случи? Абе, за какво бе, мача? Как си скочи рандом. Готово, събрах 12 дъртеци. Као за дърта. Щеш да по-добре ми го дадеш на мен. Сега. Ето. Ям. Хора, днеска няма да видите клипа, нали? Ще го качиме утре. И епизодът ще се казва... Опитахме да направим нещо, но то не се получи. Така ще го кръстим. Какво ще кажеш? Окей. Да, аз взех едно кабелстон до сега. От опитването да щупа мост. Окей. И от този кабелстон събрах само 3. Ура! От 53 кабелстон само 3 остана. Окей. Fail. Throw in the fail. Ами окей, ще се щупа кирката. Опса. Тук има малък бък. Опса. Айде. Айде. Какво? Дай ми... Какво? Взем дърво на грона ли бе? Няма дърво. Шит. Не имам места, какво ще ми стига. Правя базата да без. Окей.
Тъй. Хора, между епизодите ще се постараем така доста да съберем колко може кабелстон, защото следващия епизод знам какво ще правим. И това ще означава къща, нали? Не. Виж, ела да ти покажа, ела да ти Базата е, тук ще има един чест. Ела да ти покажа. Бутни само харчиш дърво. Ани ще е убав. Ще събереме доста кабелстон към 2-3 стака. Ще направим слабове, ще направим стълбички додолу и отдолу ще се направим голяма платформа. Фу? Долу, това... Върза във водата. Това не е възможно да стигне додолу. Не додолу, бе. Малко по-надолу ще направим, така ли? И за какво? Така се фрали като маймуна. И за какво? Ми ще си направим... Абе хора, между епизоди ще се опитам да направя една база. Хубава. Окей. Тук има някаква керка, ще взема. И така, да много ви харесват епизодите, които правим, ако Pennymouse. The best gaming in the world. Опа, the best channel in the world. Да. Тия пебатика се позмазват на термито. Хай терми, хай терми, хай черми. Тия са му усъквали дикла за това. Какво? Нищо. Трябва ми една стълба. Просто много целуват по носа е, затова му викат хай терми. Искат да го фъкат. Няма значение. Нали знаеш, че ако види клипа ще се банне? Аре, бан има, бе! Много по-ми е зор. Ендърман! Крипър! Убил ми. Бе, бе! Фак! Ей, събирай пажената, събирай всичко! Убий ги, бе, имаш меч, бе! Събери пажената! Идват зомбита! Сети се! Супер! Това е супер! Сети се! Почваме да правим обкръжената база. Така, пази се! Майко! Гледай да не дойдат у гръб. Не го гледаш, не го гледаш. И го удари в носа. Умрях, мамо! Беги от такова! Здравей, Тони! Аре, бе! И мене ме! Напад! Фак! Превзеха ни, Не прави така база, бе! Не, чакай. Ти не знаеш... Трябва сапортите нада. Трябва... База много яко сме. Али, кирката си я загубих, бе. Какво взем от монстърите? Зелендър първо. Не. Това го свърши, сега ще вземем про... това и сега тук врата ще има. И тук ще има още човек! Къде е дървото? Кое е дърво? У мене? Направи врата бързо. Бързо. Ма не е много, трябва да гролне дърво още. Направи врата ти една вратичка. Защото вече ще идват зомбите пред нощта, но не е така както ни. Така супер. Защитихме се. Пък като искам отваряме. Ама аз имах кирка, бе. Чакай, тук ще ни трябват и честове. Това е яко. И с една дума ще свършим епизода сега. Ето ни е базата, от тук излизаме. И тук ще има честрум. И натам вече ни къща. Да, и натам ще ни къща. И да, мерси хора, за че гледахте. Дайте лайкче. Ела ти кажа нещо. Така, виж, ще вземем кофт следващия епизод. Аз имам хубава идея. Ще махнем водата. Ще я сложим там. Чакай. Ще махнем лавата, ще я сложим там и ще направим там кабелстон генератора. Това до тук ще го бутнем. За какво? В там 10-11 епизод. И тук ще ни остане фермата.
Ами добре, това бе за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Аре ще се програме солидно Ако по вие- епизодите, да не ви занимаваме с копане и Ако такива. ви е харесал, дайте лайкче, оставете едно subscribe. Ако не ви е харесало, просто се сабскрибнете и кажете на всичките приятели, че сме най-тъпите, се сабскрибнат за нас и така да имаме повече гледания. Дори да хейтване не ни интересува. Да, Интересува. вижте. Само парите не снимаме забавление, само парите ни. Каза крижното, но айде. Така, F5. И добре, Чакай, ла. мерси ви. Чакай, аз искам. Чакай. Мерси, че гледахте. Чакай, бе! Да, аз. Махни си всички айтеми, защото правим скок. Не така, бе. Така. Айде. И чао.